Сложната интервенция е извършена вчера в късния следобед. Трансплантираният е мъж на 31 години, а донорът е жена на 54, съобщиха от болницата. Въпреки сложните метеорологични условия, екипи на ВМА и Александровска болница са транспортирани със самолет на военновъздушните сили до болница Света Марина Варна, където се намирал донорът. Пациентът вече е в добро състояние. Ръководството на болницата изказа своята изключителна благодарност към близките на 54-годишната жена, които въпреки трудния за тях момент са разрешили трансплантирането.